Здравейте! Понеже ви обяснявам да не сте тъпи и реших днес ще ви разкажа за историята на саксофона от самото начало до това как той става един от най-разпознаваемите музикални духови инструменти в модерната музика, в джаза и като цяло в света. Но преди всичко, знаете ли в коя държава саксофонът е бил изцяло забранен по време на Студената война? Ако знаете, напишете в коментарите. Иначе в края на видеото ще ви споделя. Така, саксофонът е създаден от белгиецът Адолф Сакс началото на 40-те години на 17 век. След това през 1846 година той го патентова в Париж. Идеята на саксофона е да бъде алтернатива в класическия оркестър на виолончелото. Според мен тогава хората не са търсили толкова алтернатива на челото, колкото на челистите, защото са разбрали от тогава, че те са големи драма queens. И са си казали, трябват ни духачи. Духачите са дошли и са им казали, да го духате. Шегичките, къде ми се получават, къде не. Така, да се върнем към саксофона. Той е част от дървените духови инструменти, не защото прототипът на Адолф Сакс изцяло е бил изграден от дърво и изглежда нещо като това, а защото звукоизвличането на саксофона става чрез една дървена клечка за сладолед, наречена платък. Платъкът всъщност е направен от тръстика и когато се сложи на мущука и когато се духне, платъка вибрира и така се създава звука, който излиза от саксофона. Началото на 20-те години на миналия век саксофонът излиза от класическия оркестър и влиза в модерната музика. Тогава това е бил джазът. За негови прадядовци в модерната музика се водят Сидни Бекет и Колман Хокинс, като вторият наистина утвърждава мястото на саксофона в джаза, като не само, че той самия прави прекрасни сола и композиции, а той повлиява на генерации след него. Той е бил ментор на хора като Майлс Дейвис, като Чарли Паркър, като Дизи Гилеспи, като Телониъс Монк и много други. Интересен факт е, че началото на 20-те години на миналия век саксофонът за пръв път пристига и в България. Тогава той е внесен от аерофотографа Георги Писковски, който всъщност свири на банджо в известната група Джаз Пикадили. Повече за историята на саксофона и Джаз Пикадили може да научите от това видео, което на мен ми се стори много интересно. Така, и за финал сега ще ви кажа къде и защо саксофона е бил забранен през Студената война. Това е държавата Куба. В Куба Фидел Кастро забранява да се свири на саксофон, да се притежава саксофон, въобще да се вижда саксофон, защото той е бил инструмент на капитализма. Затова, ако се заслушате, ще видите, че всичката музика през това време, от която идва от Куба, е изсвирена дали на тромпети, дали на тромбони. И според мен е по-добре за тях. Музиката им е супер и днес всички знаят кои са Buena Vista Social Club, но колко от вас знаеха кои са Колман Хокинс и Чарли Паркър. Както и да е, не бъдете тъпи, скоро очаквайте повече умнота.